Здравейте! Казвам се Мария и съм от Бургас. Обръщам се към всички братя и сестри в Христос и към всички останали, които ще чуят моето свидетелство, с молба да го изслушат до край и да вземат онова, което Бог иска да им даде. Искам да прославя моя Бог и да разкажа как Той ме избави от лапите на смъртта. Вижте, когато сме християни и с приемането на Исус в сърцата ни, ние обявяваме война на врага, а нашия враг е дявола. Приемайки Исус в сърцето си, аз се обявих за враг на дявола. И той не спря да се опитва да ме спре, да ми прави атаки, да ми нанася удар след удар. Но слава на Бога, благодаря на Господа, че Бог никога не ме е оставил, никога не ме е забравил, както пише в Словото му. Аз никога няма да те забравя, никога няма да те оставя. Последното, което ми се случи, то целият ми живот е низ от атаки и от победи, най-вече победи, защото този, който живее в нас, е по-велик от този, който е в света. Слава да бъде на името му. Последното, което се случи, как Бог ме избави и за което аз много му благодаря за това, през което преминах, защото аз си взех един голям урок. За онези, които са на моето ниво, то ще бъде много насърчително. Първо, как атакува врага. Врага ме атакува в ума ми. Когато заставаме срещу в духовна битка, да воюваме и ние трябва да стоим вътре в Христос, да сме скрити в Него. В момента, когато излизаме, тогава биваме нападани и ние ставаме прицелна точка, прицелна цел на врага. Така и стана и при мен. В момента, когато аз излязах от Исус, в смисъл дадах право на врага, когато се ядосах и отговорих на удара с удар, и тогава врага не се забави и ме нападна със силни болки в сърцето. До толкова силни, че аз не можех да дишам. И всички около мене, братя и сестри, мои роднини и всички, които знаеха и чуха за това, това беше в рамките на дни, всички ми съветваха иди на лекар. Обадих се на моя сестра, която заедно с нея работим за Господа. Тя не се забави и обяви това в групите и жива вяра. И вечерта, когато в молитвена група се молиха за мен и аз бях изцелена. Не почувствах изцеление, но знаех в сърцето си, че съм изцелена. И толкова бях изморена от болките, ужасните болки в сърцето, което не ми позволяваха да дишам, не можех да се движа и след като бях изцелена в ума, повярвах, че съм изцелена, заспах. И тогава Бог ми даде сън. Как всички мои братя и сестри са събрани на място и се молят за мене. И в момента брат Мирко сваля сакото си и го хвърля на моята масичка и после ме попита: какво имаш на масата? И аз казах: Библия. И той ми отговори: както ще се загърнеш сега с сакото ми, така се загърни с Библията. Стой в Словото, стой в истината, стой в Исус, не се
Не идей да излизаш от Исус. Скрий се в Исус. И после дойде чрез сестра Живка, дойде пророческо слово за Йоан 15:5, където казва, че аз съм лозата, а вие сте пръчките. На следващия ден аз вече бях здрава, но отново допуснах лъжа в ума си. Идва врага и в ума ми казва, дали пак няма да ти стане лошо. И аз тази мисъл я оставих. И докато я оставих, в момента, когато оставих тази мисъл да работи в ума ми, аз отново се върнах в болката, отново се върна. И е много по-силна. До толкова силна, че вече не можех да ставам от леглото. Дните минаваха ден след ден, вече 4 дена. Вечерта, това се случи на втория ден. Втория ден във вторника пак се молиха за мен. Пак бях изцелена. На третия ден пак болката отново в ума ми се върна. И вече на четвъртия ден аз в себе си бях взяла знаех в себе си, вярвах в Исус, че аз в петъка, тъй като работя само петък, събота, неделя в седмицата 3 пъти, и си казах така, Господи, аз знам, че в петък сутринта ще бъда напълно здрава и ще мога да отида на работа. И така стана. В петък отидах на работа. И когато отидах на работа, аз бях добре. Работих и скарах цялата смяна. От 2 до 10. Когато дойде време да си тръгна по пътя за дома, тъй като не разполагах с много време, имах само 15 минути да стигна до автобусната спирка и после, ако бях на време там, аз щях да хвана автобуса и нямаше да има нужда да чакам цели 45 минути след това на автобусната спирка в студа. И затова си казах в ума, че мислех, трябва набързо да стигна, да бягам ако трябва, независимо, че пътя е дълъг, но допуснах мисъл и си помислех, дали пак няма да ми прилошеи, ако аз се насиля да бягам и пак болката, дали няма пак да се върне и да ми прилошеи по пътя. Тогава болката, наистина тя не се забави и се върна с много страшна болка. Нож в сърцето ми се заби. И аз нямах сили да мръдна. Сантиметър, крачка и болката ножа се забива по-надълбоко. Започнах да викам пред Бога. Исусе, изцери ме, Исусе, изцери ме, Исусе, аз умирам. Призовавах кръвта на Исус Христос. И тогава казах, Господи, аз умирам, готова съм, идвам при Тебе. Жива ли съм Твоя, съм мъртва ли съм, пак съм Твоя. Но Те моля преди това да изцериш дъщеря ми. И тогава аз съм готова да дойда при Тебе. След като казах това, аз чух гласа на Исус, на Святия Дух, който ми каза, Исус няма нищо общо със смъртта. Исус е живот. Исус е любов. И тогава аз ми светна и си казах, чакай малко. С кого говоря? Кой си ти? Каква смърт? И тогава ми стана много ясно. Видях всичко това ръката на Сатана. Застанах дързостно и изкрещях, тъй като беше късно, нямаше никой в морската градина. Изкрещях и казах, Сатана, аз се отричам от Тебе. Аз се отричам от Твоите действия, аз се отричам от всичките Ти дела, аз се отричам от всички мисли, които Ти се опитваш да вставяш в мене. Аз се отричам от делата, които съм вършила, защото тези дела които съм вършила, не съм била аз. Това си Ти. Това си Ти. Аз нямам нищо общо с Тебе. Аз съм царска дъщеря, Божия дъщеря, изкупена
съм възкресена и поставена отдясно на живият Бог. И аз царувам с Бог в небесни места. Моят дух царува заедно с Исус в небесни места отдясно на Бога. Моментално врагът си тръгна. Моментално врагът си тръгна. Болката си тръгна. Хвалех Господа, виках към Бога, хваля го, издигах името му, пеех му, хваление от сърцето ми извираше. И тогава Святия Дух ми проговори, че по този начин в мислите врагът там атакува всеки един. Оттам започва всяка една болест. Първо идва мисъл, после симптом. И ако симптома се остави, и ако ние допуснем симптома да си остане там, и той започва да се развива, да се увеличава, този симптом прераства, започва да расте в болка, болката прераства и така стигаме до... Тя се увеличава и увеличава, стигаме до лекари, стигаме и отиваш на лекар и лекара казва много късно идваш или пък защо не почакай още малко. И ето, ние вярваме на лекарите, започваме да търсим лекарства и там нещата вече стават много страшни за нас. Затова ние трябва още в зачатък пленяваме всяка мисъл, която не е от Исус. Всяка мисъл, която е от врага, ние имаме властта и силата да я пленим, покоряваме я под властта на Исус Христос и я предаваме в ръцете на Исуса Христа. Врагът няма правото над нас. Всяка болест, която човешкото тяло се разболява, е допускана първо в ума и след това в симптом, и след симптома идва болката. Ние сме християни и вярваме в Бог, Исус Христос. Нека да се доверим на Исус. Нека сърцата ни да бъдат изцяло, с цяло сърце, с дух, душа и тяло. Да се доверим на Исус. Да се доверим на нашия Бог, който ни е дали всичко за нас. Той е платил цялата цена. Ние сме съвършенно чисти, съвършенно измити в кръвта му. И нито едно оръжие изкорено против нас няма да успее. Словото казва така: познайте истината и истината ще ви направи свободни. Всеки един компромис, както казва словото, а малките лисичета пояждат ложето. Всеки един малък компромис като мисъл, той прераства в симптом и от симптома се става... Вече оттам идват нашите проблеми. Благодаря на моя Господ, че ми откри това. Благодаря на Исус Христос, който никога не ме е оставил и ме обучава в пътя си. Благодаря му за всичко, което върши в живота ми. Надявам се да съм била полезна за някой. Знам, че много християни, братя и сестри, са го минали това, което са минали, всичко това, което аз съм преминала. Но има и такива, на които бих се радвала да бъда в полза. Ние водим духовна битка в ума първо и след това всичко останало е платено. Бог, Исус Христос плати цялата цена. Ние сме съвършено изцелени в раните на Исус Христос. Ходим в божествено здраве и носим божествено изцеление сред хората, там където ходим, сред хората където ходим. Носим божествено изцеление. Ако сме изпълнени със Святия Дух, ако нашата чаша, както казва словото в Псалм 23, чашата ми се прелива, така и Святия Дух да прелива чрез нас. И изцеряваме. Не ние, а Словото изцерява. Святия Дух
прелива и изцерява хората около нас. Бъдете благословени!